Имаше призив онзи ден и към търговците на горива от Бойко Борисов. Да. Или изкарайте на светло всичко свързано с не само оборота, явно и с доставките и това, за което се плащат данъци. Или имаше закана за последващи арести. Добро утро, господин Димитров. Добро утро, добре дошли. Всички ваши зрители. 5 милиона и 300 хиляди лева при проверката на 140 и няколко бензиностанции за 2018, да не излъжа колко, 143 примерно, укрити от продажбата на горива, разбираме вчера. Как е възможно това? Защо? Ние този въпрос си го задаваме с вас най-редовно, но това е успех. Малък е, но успех. 5 милиона означава 5 милиона литра, защото на всеки литър по един лев е за държавата. Това са 166 цистерни, ако трябва да го мерим в цистерни. Е, нали нито една... Това са разкритите укрити, така ли? Да. Примерно, не разкритите укрити, имаме ли? Не, ние говорим само за документираното, това, което МВР е казало. Колко няма да казваме малко е, много е, можеше да е много, можеше... Да, а колко са бензиностанции? Знам, че карта нямаме и сега ще... А защо ще нямаме карта? И аз исках да защо питам, нямаме защо нямаме карта. Защото Делина не сме я направили, вероятно. Значи, ние приехме законодателна мярка, норма, в която казахме, че Министерството на икономиката трябва да направи регистър на всички земеделски, на всички ведомствени вътрешни обекти, на всички търговски. А това като оставим. Понеже те не са го направили, сега МВР ще прави карта. А не, ние като оставим всичко друго, това не са ли едни обекти, които са опасни и за населението опасни, биха могли да бъдат? Да, и, би и трябва да се знае точно къде са и колко са. И ако, примерно, ние бяхме нормална държава, не случайно го казвам. Примерно от миналата година до сега може да има 100 обекта или 200 нови обекта. Да кажем, тези 200 новите не сме още сигурни кои са. А ние всичките не ги знаем. Имаш обекти, които казаха, че са земеделски, сега се оказват, че не са. Имаш такива обаче, които никой не знаеха, кои са, вече се знае, че са земеделски. Тоест ние ги разграничихме, но вместо сега полицията да ходи да ги описва и да ги сверяват, има ли ги, няма ли ги, трябваше да бъде по обратния ред. Министерството на икономиката да даде списък и да каже, ето 10 000 регистрирани в България и кварталния да кажем, при мен има 4, а те са 5. Я да видя коя е незаконна. Какво държите там? Понеже са открили 166 цистерни, миналата година са открили общото количество, което вие казахте, са 166 цистерни. Къде е проблема, който винаги сме коментирали? Когато намерят, ето генерал Войнов ви го каза с метрологията, намираме в дадена бензиностанция гориво, искаме да сме некачествено, искаме да сме сигурни, че след това то е отишло не в друга бензиностанция или някъде продадено, а за преработка да стане качествено. Като намерят гориво тези 166 цистерни някъде бензиностанциите миналата година, кой го е докарал? Те не са си го произвели в бензиностанцията. Да, то е влязло. Трябва да видим откъде е дошло, как е влязло и повече да не влиза. Ако, примерно, има 20-30 камиона, които миналата година са разкарвали това контрабандно гориво, ми да им се вземат документите, повече да не се занимават. И затова трябваше да има регистър. И безплатно удостоверение всеки да може да работи, но и да внимава да бъде регистриран. Не е властта, кои са контрабандистите на гориво всъщност? Беше заявена много ярка воля и аз съм доволен. Не мога да исках да се случи много по-рано, преди много години, но по-добре и сега, отколкото пък още след години. Притеснявам се около изборите, че ще тръгваме да прощаваме на то, на оня, на трети, на четвърти. На някой, който... Но примерно вчера премиер, онзи ден премиера, казаш, аз бях на всичките заседания между други, в МВР и в другото и в третото. Много остри думи се казаха, много нападки се казаха, много противопоставяния на мнения, защото всеки иска сега и веднага, но ако действително това, което се случи при цигарите, се случи и при другите, ще е добре. Но цигарите фабрики са 3, сега вече 2. Как така? Кое е правилното... Едно е да сложиш камери в 2 фабрики, едно в 111 склада. Кое е правилното изречение? Контрабандата се пресича, контрабандата се управлява, контрабандата се овладява. Ами когато започва едно от последното, според мен, когато беше едно от първите заседания на тази тема, защото ние сме съвсем нова комисия, създадена специално в тази цех, те казаха 1 милиард. Когато имаш 1 милиард сенчеста икономика, парите стигат за всички. И да си купиш и кой да те подкрепя, и кой да ти прокара закон, и кой да спре закон, и кой да плати на данъчен, на митничар, на цялата верига, без да очерняме дадени професии. Просто искам да кажа, че натискът е толкова голям, че на границата, като застанат цистерните и всички служители там казват, ако го проверим е последния работен ден. Няма да го проверяваме. Това продължава ли? Трудно им е и те са подложили на голям натиск. И корупционен, и институционален. Защо казвате, че по изборите ще започнете прощава на някои от тези лица? Обикновено при избори, когато започват акции, те са ели да на опозицията да отрепаме спонсорите, ели да засегнем спонсорите на управляващите. И обикновено се казва, тръгваме той, стигаме до наш. Дай да не го правим сега, защото
с оглед изборите. В предишно ваше участие казахте, бурния възход на контрабандата на горива е свързан с господин Марешки. Видях, че е имало проверка, която заключава, че няма проблеми при неговите бензиностанции. Бурния възход. Говорите за избори и се опитвам да разбера. Не, такова дали... изречение не съм казал. Какво? Нека да бъда разбран правилно. Ами, Марешки не се занимава с нос. Вижте, аз не съм адвокат на Марешки. Сега, ако кажа две неща за Марешки добри, вие ще кажете, той го защитава. Ако кажа две, с които не съм съгласен, ще кажете, той го напада. Аз го казах като цитат от интервю тук на 6 декември 2018. Някой е решил от мои думи да си направи обобщение. Марешки не се занимава с нос. Поне все още аз не знам. Знам откъде зарежда Марешки. Напоследък горивата са му от нормален вносител, от нормални горива. На неговите бензиностанции горивата не са по-лоши откъдето и да е другаде. Казвам не за да го защитя, защото това е практиката. Няколкото случая, когато беше заловено лошо гориво, не защото той си е купил лошо гориво, а защото плащайки си редовно гориво, той дойде от некачествен склад. И затова се налагаше той да си го купува от истински, па по документи само, да мине през друг. Само за да разберем... Той не е вносител. Само така. За да разберем волята. Но да как цената му е по-ниска, отколкото на другите, беше въпрос, който зададохме в Народното събрание. И то този, който му го продава. И казахме така, уважаеми господине, вие продавате на българската армия, на американската армия, имате собствена верига, продавате на две световни вериги в България, не казвам имена. Как може вашето гориво на вашата верига бензиностанции, на другите две, да е по-скъпо, отколкото вашето гориво при Марешки? Тогава той даде някакъв отговор, който се надявахме данъчните да го изяснат. Но той не се занимава с внос на горива, поне до този момент в България, а поне от година и половина горивата, които купува, са от качествени складове. Само ясно. За да разбера последно за волята за овладяване, нали така беше правилното, за контрабандата. Да. Тези сигнали, които се проверяват и сега, от големите вериги, за големите вериги ли се отнасят или за малки бензиностанции? При големите вериги... Вижте, представете си, че всека сутрин ние тримата сме търговци на хляб. В квартални магазинчета. Всяка сутрин ние отиваме в единствения завод, в града, купуваме хляба и си го продаваме. Там е по левче, значи аз съм лев и 5, лев и 10, кой какво си сложи. Но не може по-евтино от левчето да го продаваме, защото ние го купуваме за левче. Всичките търговци, и големи и малки, които продават горива, ги взимат от складовете. Това е начина. И не можеш да го купиш на една цена и после да го продаваш по-евтина. Големите вериги са постоянно под контрол. Целта е, ако може при 10-те уреда, които имат, да им сложим 11. И никой да не пита за малките обекти, които никой не ги знае, сега те първа ще им правим карта. Трябваше да има регистър, да е влязъл в сила, в този регистър да са описани, да е ясно. Всички вписани са легалните и да внимават какво правят, другите не. Премиера е прав, аз лично ще го подкрепа, но много бавно става. Едва в третата година, втората година на третия мандат, отложихме го с още една година. Дано да не чакаме поредните избори и това да е предизборна пропаганда и кампания на всички партии в следващите избори. Благодаря ви много за.